Проблема е най-вероятно в нашите български митничари, защото не са се учили като малки да пишат на компютър. Такава ни е орисията на нас, шофьорите. Ние само мълчим и си траеме. Това е. А не трябва да е така, ама... И някъде от 6 часа, но иначе миналата седмица към 5 дни, чак в петък си тръгне. Бавно се работи тук на кантарите, явно и гранична полиция. На две места минаваш пункти, се забавят нещата. Кой трябва да реагира? И гръцкото правителство. Те явно ги защитават и затова нищо не става. Притеснява ме само, какво му дава време? Много. 5-6 часа. Да, чакам много. Колко време чакаш? 7 сат. 7? Да. А сега няма блокада. Ако пак има блокада... Онда, još gore.